Здравейте хора, аз съм Shadow. Аз съм Ивайло Ганев. Тук до мен е Христо Богданов, който идва, тук ще пуснахме. Най-сетне пети епизод. То щеше да има пети епизод. То щеше да има, обаче камерата беше така. И после стана така и направо си е по-майката. Абонирайте се за канала, харесайте клипа, споделяйте с приятели. Друго какво да кажем, скоро Абонирайте се. това ще е колко точно е на сезони, така се разбрахме с него. Още предния клип щяхте да разберете как се случват нещата. Ама... Април 31. Последната събота и неделя, ама ще е събота сигурно. Да, точно. Последната от април ще е края на първи сезон, така го наречем. Да, на първи сезон. После идва лятото, лятото до към края на септември някъде там. И после пак зимата. И ще превъртат така, сезоните се въртат. Понеже се извиняваме, нали, нямаше толкова време клипове. Но на нас много тренировки, имахме матч миналата събота. Неделя, бе. Неделя, да, вярно, че беше неделя. Загубихме го 3-2. Допуснах точно в последната минута, един седеше в засада, ама рефера беше треньора им, тъй че нямаше какво. Дигнах ръката за засада, той не отсъди, ама бани му майката. И сега сме тук, хубаво време, пече, не е кой знае колко студено. Щом аз съм по-къси панталони. Аз си обуках, без това да не си драскам краката. Аре да започваме, че много време. Да, така е време да започваме. Не знам колко ще е дълъг този епизод. Ще видим. Половин час. Добре, разбрахме, че си там спокойно. Да. Да. Дай другата. За малко ще трябва като изпратиш, да? Че не съм загрял и само полиси. Това е на късмет. Чай, че сега все едно се чувствам, че много се движа. Май още спя. Чувствам се все едно. Не забравяй къде се случват нещата. И аз съм така, спокойно. Земята не е много мека. Виждам. Имам сила, ама алеле! Вързаняк! Добре, че дигнах крика. Добре, почваме. Меси! Това ми е спонсорирано Жалко, че не е. от Nike BG. Да. Да играем с Nike бутонки, ръкавици. Апели. Ама ключе. Камерата.
тръгна да удари. Повярвай ми! Имахме упражнение за вратарите, той не успя. По два удара би и двата не можа да ги вкара. О, но! Хендерсон. Хендерсон. Ой, майка ти деда, как тръгна на двата страна. Да, тръгва е така. Обаче се. Остава Куче и котка. Мики Маус. Ей, само и Мики Маус. Абе, толкова каза, че почваме да тренираме на голямо. На 20. Да, още малко чукаш. Лео е ходил на пробни на ЦСКА. Да. Още. Е, те са го искали от това? Герой. Това беше... От Италия. не мога. Судна варди. А Ливърпул уж най-добрите. Нямам думи. Баща ми края на марча ми взима на Шампионска лига на Байерн Мюнхен. Ще да шамари. О, яко, яко. Тук ако не потрепам някой тази година, просто... На майка ти. Направо. Готово. А за Кристиан няма да говорим. Бата тази путка ще го убил бой. Оу, оу. 24 май. О, Тогава с новия. С и аз новия съм с друг какви със сигурно ги тогава. Трябваше да тия глупости в тема, къде може да направи собствено тренинг. Може! Със собствен номер, със собствен тим. Вратарска. Зарежи го, маме. Аз си мисля, примерно тази песен, обаче няма да я казвам. Един такова отбор, но... В Аржентин. Да. Тя казва гръцки. Знам кой е в гръцки отбор. Айде, най-сетне да спаса една дуспа тук. Това предаване, не е предаване.
Най-сетне. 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 Как си мислиш, че там ще я биеш? Ама викам, да пробвам да тръгна на другата страна. Аре, тръгна. Успяхте мина и то 2 пъти. Просто му върза тогава. Тогава го пуснах. Да се кеки. О, бие луда. Ема го вкара, нали? Под краката на Марти. Той Марти много излизаше напред, ама то вкара първи си гол, откакто аз съм почнал да тренирам там. Ето го Христо! Христо! Знам в краката. Мисли да те фана. Но викам, айде, че си го контуза нещо стане. Да, влизаш ми и пада ми и се чува да може крака. Възможно е. Май. Аре спирам. Айде, те че нещо не знам. Къде ми дръпна крака? О, те заболе. Окото ми влезна. Ами, до тук ще бъде днешния епизод. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се за канала с камбанката, да не пропускате когато качваме видеа. Отивайте се, абонирайте в TikTok, Instagram, TikTok, Snapchat нямаме. YouTube, TikTok, Snapchat нямаме. Да си реплеяме с хората. Snapchat, Instagram, Snapchat пък аз отново. Instagram, TikTok, Facebook може да направим скоро. Който както иска, ама искам абонати и лайкове, защото сега ще качим и TikTok клип със сигурност. То просто нямаше кога да ги качвам и не ми се обработваше. Не ми се занимаваше и без това обработвам този клип половин-1 час, па после там още половин час, докато намеря поне 2-3 минути хубави голове спасявания. Но да, абонирайте се за канала, ако ви харесват такива видеа и се видим следващия път. До тогава и бъдете